Константин Велики започва едно строение масово на християнски храм. Базиликата на Филипопол е построена някъде. Езическите. Знаем какво се случва в Пловдив. Базиликата на Филипопол е построена някъде в средата на 4 век, малко преди или малко след. Но една такава огромна сграда не може да се построи за година и две. Както би изисквал канона. И така се смятаме, че тя поетапно От готските нашествия в средата на